Здравейте хора, хайде да отворим LOL мини сюрприз. Искам ето тази тук. Хайде да видим какво ще ми се падне. Добре, да видим кой ще ми се падне. И тук имаме 4 пакетчета. Ето какво може да ни се падне. Така, първо да отворим това малко пакетче. И да видим. Падна ми се тази малката. Така, сега да отворим ето това. Да видим. Имаме ето това малко шишенце. Сега да отворим това голямото. И да видим, имаме тази малка кутийка. И да отворим това последно. Видим. И тук е кукличката. Добре, това беше хора. Абонирайте се за още такива видеа. Чао хора!